играч номер едно на 25-ти кръг, Георги Адонов, Берой, заповядайте. Първо искам да благодаря за признанието ни, да ви изкажа своите благодарности, всички, които са гласували за мен и за всички мои колеги. Колективно признание за отбора. Еми, практикуваме колективен спорт и няма как да по друг начин. Без тяхна помощ нямаше как да се случи. Благодаря и победа. Добре, каква е мотивацията и настройката за предстоящия матч с Локомотив София, който е непосредствено зад отбора на Берое и така напоследък и двата отбора се отличават с доста силни игри срещу съперниците си. Ами, настройката това е. Настройката ни е за победа, така целият отбор сме амбицирани да дойдем тук в София, са поздравени с победа. Локомотив доста неприятен противник за нас в последните мачове, така че се надяваме да го променим това нещо. Някаква конкретна задача, вярно, че вие играете в новата формула във втората седмица на първенството, а като изисквания от ръководството имате ли конкретни поставени, тъй като класирането всъщност в тази втора седмица важи до толкова, доколкото отборите се стремят естествено да побеждават, но да не попаднат в групата на изпадащите в бегове. Изискванията на ръководството някакви и на треньора специално, Петър. Значи, ако кажа, че няма разочарование от това, че сме във втората седмица, трябва да изложа. Всички, нали, в клуба искаха да се върнем за нещо призво в това първенство, да сме в главната част на втората седмица. Не успяхме, явно нещо не ни е достигнало. Колкото до изисквания, да се раздаваме всеки матч, да играем всеки матч за победа. Колко си може повече победи да изгубим. Да, изискване няма. Да, аз лично също съжалявам, че Берое не е в първата седмица, защото Берое е отбор, който може да поднесе, не бих казал изненади, но той поднася винаги сюрпризи на съперниците, които мислят, че така победата им е в кърпа вързана и особено когато Берое е домакина, напоследък отбора доказва и, че като гост също е готов да поднесе неприятни сюрпризи на всеки, който го оцени. В този смисъл, така настройката и сред тебе и сред твоите колеги, въпреки че не сте в първата седмица, имате ли достатъчно мотивация да излизате всеки матч за победа? Имам предвид и като финансови стимули, като изобщо финансовата обстановка в отбора и като морал. Но за късти му мога да говорим, и Дон Сигнат също си играе в футбол. Не малко отбори от първата седмица загубиха такива от втората седмица, така че така или иначе трябва да се изиграят тия мачове до края. Жалкото е, че просто сме в тази седмица, която няма за какво се бори. Да, и на удовлетворя и дължа. Напиши, че отбора все пак има шанс Добре, колеги, заповядайте за въпроси. Да, заповядайте. Мисля, че сега е по-лесно за вас, след като играете срещу по-слаби отбори. Няма да играете с по-слаби отбори. Кажа честно, не мисля много, обаче ти мисля, че са по-тежки и по-трудни. Все пак, отбори се борят за това на лиги. Кой ще е на неприятния съперник? Много точно да се конкретизирам.
всички мачове, ако подходиш сериозно, мога ти изиграва, всеки му противник мога ти изиграва в шина. Добре, аз по принцип да допълня колегата, в смисъл и от всички отбори, които в момента играят в тази група, така, според вас, кой е най-неудобният съперник за Берое? Без значение къде играете в момента. Аз още на предния въпрос го казах, че Локомотив са точно от тези отбори. Локомотив София. Доста неприятен отбор за нас. Друг отбор, най-догоре с някакво е гарантирано. Те са за мен две класи на всички страна. Те го казаха в Европа. Да. Георги, ти вече си доста години в тази група, смяташе, че това е най-уместният формат, имаш доста опит. Видял си различни формати, все пак Берое най-вероятно да завърши доста повече точки от, да кажем, седмия в първата седмица. Лично за мен не е най-удачен, но така са прецени бе все, трябва да се съобразяваме с тях. А може ли да кажеш защо го смяташ? И защо? Първо е разделено на две седмици, винаги един е почива. От две седмици. Има един отбор, който почива. Аз нямам идея защо я направя така тази. Купирам някой друг през поле, нямам идея. До година ще е по-различно, защото като тогава колко е 12 отбора. 12. Така че... Това е за сега. Други въпроси? Това е едно възможно да излезете срещу отборите, които реално ще изпадат от тази. Ние сме професионалисти, но цяло мотивация това да има за всеки един мач. Независимо дали контрол или с отбор, който се бори за остане. Това е мотивация да е еднаква за всеки мач. А тежели ли, че сте реално по-малко за зрители, защото създаваш мачовете от първата седмица. Тежини, обаче, във втората седмица, аз това ви казах. Не само на футболисти, на треньори, на фенове, на ръководство. Това е реално спектакъл. Да, тъй като Берое е отбор, който е боец и е печелил доста битки, битката с Тракия, битката срещу грандовете, така наречени, ЦСКА Левски, готова да изненада всеки, така че е обяснимо от съжалението на Георги Андонов и предполагане на неговите съотборници за това, че не се изправят срещу по-силните съперници. Ама тук това е въпросът на късмет, както във всяка игра, така е въпросът. Може би малко късмет да има липсваше тази година, да едно до година да го имат и да са сред първите и да ни радват с добри игри в мачове срещу най-силните отбори, сред които са, разбира се, и те. Добре, други въпроси, да, Пламене. Какви са личните амбиции на Георги Андонов в личен план, им предвид нещо в чужбина и нататък бъдещето? Как го виждаш след Берое? Бъдещето до лято с футболист на Берое. След това ще видим. Което Саби покажи. Всъщност ли, ако той сте чудал, какво е карето, много твори? И да. Може за това. Но още за подновяване е рано да се говори. Е, има време, една месец. Някакви предварителни разговори, водени ли се с ръководството на Берое? Какво ще въпроси, ако се останали, да, за това? Колко хет-трика се направи в кариерата? Това ми е втори. Той какво запомняш се? Ще ли бъде? Добре. Други въпроси? Погадайте, ако не можете. Има ли предимство Берое пред Локомотив, тъй като те играят на два фронта и за купата? Предполагам, че са доста добре подготвени отборите в Европа. Мога да играят на два фронта, както ние го показахме от година, така че така мисля, че те няма да има проблем да играят с гъстенци към. Не вярвам това да е някакъв. Да. А лошия терен ли да става?
Да, подготвени сме за това нещо. Ясно е, че утре ще е повече на пик. Нямаме му кой знае какви футболни достоинства на терена. Имаме такива мачове, трябва да се изиграе. Дай Боже да победим. Очакваше по някакъв различен начин да се развие мача, с оглед това, че Берое по доста сходен начин загуби в предишните два мача с половин гол. Идентични ще са според мен мачовете. Въпрос е колко по-бързо да влезем в мача и да се приблизим към лошия терен. Мисля, че мачовете по-добре се обличат. Отдаваш факта, че Берое има положителен баланс срещу повече от поред горната си, хората се съгледат, докато три от заводите са срещу правото от Никитов и на Кирин Костелчев. Нямам идея. Може би и лошите терени. Това е основната причина за тези проблеми. Нали? Грандове се губят точки с по-слабите отбори, особено на вън. Лоши терени и силите се изравняват. Тоест, това е не, при нас специално няма.